Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Има любопитно съвпадение на геополитически теми, свързани с Съединените щати, България и Русия. Знаете, българският министър-председател Бойко Борисов ще се срещне с американския президент Доналд Тръмп в Белия дом след няколко часа. Основните теми ще бъдат енергийната независимост на България от Русия и борбата с корупцията в България. Разговорите идват след като бившият посланник в София, Джеймс Пардио, написа в списание Хил, че в България Пеевски е овладял медиите, което е заплаха за демокрацията, а явно Борисов и Тръмп нямат проблем с това. Напрежението преди срещата Тръмп-Борисов се подклажда и от новите разкрития на сайта Bellingcat за опита на руското разузнаване ГРУ в България да отрови оръжейния производител Гебрев, като това може би дори да е било продиктувано от интереса на Пеевски към Дунарит. По темата ще говоря след малко пряко от Вашингтон с Николай Ненчев, бившия военен министър, който е там във връзка с дела, свързани с старата политическа емиграция в Съединените щати. А Тръмп има нарастващо чувство за фрустрация, защото покрай процедурата за импичмент излязоха документи, които показват, че през месец май посланничката на Съединените щати в Украина Мария Йованович е била отзована, вероятно защото се е заровила дълбоко в корупцията в Киев и оттам влиятелни хора са поискали връщането и във Вашингтон. Освен това, залогът на изборите нараства, защото 77-годишният милиардер Майкъл Блумбърг, 17 пъти по-богат от Тръмп, та Блумбърг обяви, че влиза в преварата за президент от страна на Демократическата партия. Бившият много успешен кмет на Нью-Йорк Блумбърг беше някогашен приятел на Тръмп, но сега казва, че президентът е екзистенциална заплаха за Съединените щати и трябва да бъде отстранен. Трябва непременно от другите теми да отбележа, че в Румъния президентът Клаус Йоханис убедително спечели втория мандат срещу кандидатката на социал-демократите. Йоханис беше възнаграден от избирателите за това, че се противопостави на опитите на властта да спре битката с корупцията. Президентът беше този, ако си спомнете, който подкрепи Лаура Кьовиш, когато тя беше мишена на социалистите с разследванията си, преди да бъде оценена, разбира се, от Европейския съюз и сега да е първия европрокурор, който впрочем плаши властта в София. А иначе в Хонг-Конг на вчерашните местни избори при рекордно висока активност, която се изрази в едни безкрайни опашки пред бюрата за гласуване, та на тези избори продемократичните партии нанесоха смазващо поражение на прокитайските сили, което се обяснява с неотстъпчивостта на обществото на тоталитарните тенденции от Пекин. А иначе от българските теми Перник стана символ на тежък живот за хроничния проблем с мръсния въздух от теца на Христо Ковачки. Сега се прибави и режима заради липсата на вода в язовир Студена и продънената водопроводна мрежа в града. На пръв поглед няма връзка между двете изпитания за перничани, но само на пръв поглед. Защото от Сдружението за земята съобщават, че от теца Република искат да разширят площа на така наречения сгоро отвал. Площ от 300 декара на 800 декара. Освен това, би предизвикала подобна смяна, би предизвикала и промяна на статута на гората до самия Перник, а източник на запрашаването на града са точно сгороотвалите в този район. Същевременно, както твърдят от за земята, ТЕЦ Република използва питейна вода за охлаждането от язовир Студена. За всичко това ще говоря с Геннади Кондарев от Сдружението за земята. Добър ден и благодаря, че сте с нас. А иначе, новоизбраният кмет на столичния район Лозенец, Константин Павлов, комитата, отправи искане, може би знаете, към строителния надзор да обяви строежа от Арпекс на небостъргача Златен век за незаконен и да го разруши. Всъщност, за това се бори отдавна инициативния комитет Лозенец. Обаче ДНСК в тандем с Артекс твърдят, че въпросът бил в съда, което изобщо не е вярно. Темида сега е сезирана за технически нарушения в строежа, а не за неговата законност. Затова ще говоря до вечера с Мариан Башур, един от активистите на комитета Лозенец, който е симпатизант на ГЕРБ и беше приет заедно, ако си спомнете, с Никола Вапцаров от министър-председателя Борисов.
Но Башур написа на Борисов преди няколко дни гневен пост в Фейсбук. Защо написа това? По темата ще говоря до вечера с него. Всъщност, Златен век, Артекс и апартаменти Гейтс са само част от напрежението, което беше загатнато на местните избори и което изненада ГЕРБ. Други сигнали са за нарастващото недоволство от управлението. Се разбира се, тези проблеми от овладяването на медиите, назначаването на Гешев и Цацаров, през гнева на хората в Перник и на майките от второто издигане, повишаване на Валери Симеонов до недоволството на лекарите от реакцията на Борисов при смъртта на 3-годишното момченце в София. За всичко това ще говоря до вечера с пиар-експерта Арман Бабикян. Две думи за времето сега. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Разбира се, на фона прехвърляме се в Съединените щати. Прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Нью-Йорк, погледнат от най-големия покривен бар на града. На този фон да кажа, че в България днес ще бъде облачно, след обяд под влияние на средиземноморски циклон. От юг ще започнат валежи от дъжд, които тази нощ ще се усилят и ще обхванат по-голямата част от страната. Максималните температури ще бъдат между 9 и 14 градуса. Довиждане сега на Нью-Йорк. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Разбира се, вятърът носи чист въздух на столицата.